Колко резултата? 5-4 за Гюрай Хамдиев. Напрежението е голямо. Само го потупа лекичко. Помисли, че се е задавил. За сведение на всички присъстващи, кажа на Роял с президент господин Мартин Грозев, ще награди победителя на Баша с парична награда от 500 лева. Нека да го аплодираме! И още една допълнителна награда, победителя на Баша ще получи и коча. Коча, който е осигурен от кмета на община Ветово, доктор Мехмед Мехмед. Нека да го поделим и него. След тая обява май борците на Баша повече почнаха да се борят. Една техническа грешка, казиното е Империал. Ето и се каза една бятовска сила. Yeah.
11 на 10. Много спорен двубой. Последна минута, 10 на 9 за Гюрай. Единайсет на 10. А, две точки за Елин. Дали няма да вземе Баша? 12 на 11 за Елин. Но вятъл не се предава. Айлин се още води. Дали ще стиска? И Гюрай направи круг тук отвътре. Две точки. И победи с 13 на 12.